отново в една вечер, в която ще се опитаме заедно с госпожа Красимира Данкова. Заповядай, Краси, нека да те аплодира публиката, да те посрещнем с... Добре дошла отново на тази музикална сцена. За да може да повторим, уважаеми госпожи и господа, най-хубавото твърде тежкия живот на австрийския композитор Франц Шуберт. А това са вечерите, които са наричани Шубертиади, организирани от неговия приятелски кръг. Тук и сега може да си представим, че сме този малък кръг от хора, които още при живе са открили в скромния композитор величието на неговото високо дарование. И връщайки се назад във времето, чак в 19 век, да създадем нашата вечерна Шубертиада. И в тази задушевна атмосфера да се заслушаме в мислите и чувствата, които вълнуват пианистката Красимира Данкова, така както е било някога. Време е да чуем първото изпълнение за тази вечер, импромптю номер 4, опус 142. Това наименование се превежда като свободна импровизация. Приятно слушане!